Да. Бат якото. В смисъл днеска беше сряда, значи утре четвъртък, да. Die dummen spiele ich keine. Eat, Уау, много сме далеч. Минахме го. Мале, щях да умра накрая. Има ли Брат, щях да умра накрая. Абсолютно последния клик го натиснах толкова зле. Вече имам и трите койна. Майко мила. Чакай. Брат, не, моля ти, искам да ти покажа колко бях близо да умра на абсолютно последния Чакай. джет.